макар че аз никога до сега не съм се занимавал с политика, не съм членувал в никакви партии. На времето, когато бяхме в Москва, наканиха да влизаме в... да ставаме членове на комунистическата партия. Но ние тогава с господин Марешко се бяхме на последния ред на, на събранията и се смеехме и викаме, тая партия скоро няма да съществува. И то така и стана няколко години по-късно. Това беше 87-8 година, когато ние бяхме там, значи 89-та година дойдоха промените. Бях стигнал до там, че той ме покане, нали не съм искал аз да се включвам, даже много приятели ме питат, абе за какво ти, да знаеш как с какви неща ще се сблъскаш, нали, какво мръсно нещо е политиката. Но от друга страна ме принуждават да, да се захващаме и с политика, защото и на нас до тук ни е дошло от това, което става в държавата и искаме в крайна сметка да не виждаме вече тези лица, които до сега сме гледали, които сме се наслушали на обещания и нищо не сме видяли хубаво. Нито ние, нито родителите ни, децата занимават да учат и да работят в чужбина, защото не се вижда перспектива.